Това е салата. Нямаш да ни кажа какво и как е направено. Това е табулито, за което стана въпрос преди малко. Табулито, където булгура е заместен с накиснат лимет. Сутринта, като дойдохме, го накиснахме. И сега ще го пробвате как е станал. Домати, хубави розови български домати и магданоз, къдъръв, който тази сутрин набрах от градинарите. Това и се откусява по вкус. Сол, там, зехтинче, какво кой, каквото си хареса. Така, следващото е тератора. В него има лимет, слънчоглед, смлени с вода, лимон, краставици, копър и има чесън на прах. Чесъна на прах, той като човек го изяде не се усеща, той е съвсем малко за аромат. Лимона придава киселостта и аз бях свидетел как един човек тук си яде, въобще не разбра, че няма от мляко. Изяде си доволен, продължи си следващите неща. Така че, ако човек се гледа, нали, малко, може би ще разбере, но е добър заместител. Ако човек иска да замества млякото, защото понякога някой може да си каже, добре, то като има мляко, за какво да си прави мляко от лимец? Затова има най-различни отговори на този въпрос. Само като реверанс към Владо, който сподели за киселото мляко, аз доста време се чудех дали да правим такова кисело мляко или не, обаче като се поразмислих и реших, че то киселото мляко, където и да се използва разредено с вода. И реших, че няма смисъл да минавам целият този процес, първо да го сгъстявам, нали, растителното там и след това да го правя на гъсто кисело, после да го разреждам и направо, както си е така, му слагам лимон и го използвам в планчета и то направо си става окей, смисъл. Гъсто кисело мляко, евентуално само ако така се яде, нали, като десерт или нещо, нямам представа. Така че, окей си е ядковото мляко плюс лимон и си го слагате и в заливки, слагате си го на температура и на всичко останало. Следващата снимка, моля. Аха, това е онзи топ постен сладкиш, който ви казах, че става много добре с лимецово брашно. Значи, той вътре е един и същ, глазурата му е различна. Нали, казах ги от Агис Шарлан, лимецово брашно изцяло, орехи има вътре, домашно сладко от вишни, от нашата градина с вишните, аз съм го правила сладкото. И отгоре вече едното е с кокосово масло и какао, с тези, които обичат шоколадово нещо и е поръсено с сусам. А другото е кокосово масло, кокосови стъркотини и това отгоре е лици и годжи бели или мерчан или кой както го знае. Така че това е постния сладкиш. Това са бомбоните, в които ви казах, има ядки, лимец и форми. Тоест, те стават и за хора, които не ядат мед, примерно са алергични или нещо друго. А това е това с лимец с моркови на фурна, което е апгрейдвано, така да се каже, от нас. И сме го нарекли фантазия, защото тук, освен лимец и моркови, има тиквички, има гъби, има лимецово брашно, много малко. Повечето е лимец, като пак така една част от лимеца леко е блендиран, а другата част са целите зърна. Има много подправки. Едните са сушени, има и малко пресни подправки. Тези, които са сушени, са от нашата градина. Калян ги е сушил. Иначе има куркума, доколкото се сещам, за да има този жълт цвят. Може и с червен пипер. Защото вариантите са много, но и след това се запича в тавичка. То пече се много малко по принцип, защото то всъщност вътре няма какво толкова, нали, да му се пече. Така че ще го опитате. А това са пълнени чушки с лимец и кафяв ориз. 50 на 50 лимец и кафяв ориз. Точно такава една рекордна форма на използване на лимец, както ви
казах да замествате като начало една част от ориза с лимец. Лимецът е тук е леко бланширан заради ориза, защото иначе би се получила различна твърдост на зърната и така, и като се капва може някой да не му е неприятно, така че да уеднаквим консистенцията, тук лимецът сме го леко бланширали. И съответно има зеленчуци, подправки, шарланче. С шарланче са отвътре, а отвън са печени с зехтинче. Така че ще видите как точно се е получило. Това е, да, това е крем сиренето. Тук са и зелени, и черни маслини. Така, ястията са подготвени с дарен лимец от трима производители, така че те са още по-хубави, защото в тях има и тази идея за подаряването. Благодарим на също и хлябовете, също така ще ги видите, те също са подарени за празника. Благодарим на тези, които отглеждат лимеца и го споделят с нас. Дарителите. Производителите, след обяд, които ще говорят. Отвън на шатрата е тази паничка с лимеца, а градинката е там, където се е точно срещу нея. Така че който не е направил това упражнение, иска да се включи, да заповяда. Сега, Диана, ти искаш да кажеш нещо? Може би по техническата част ще има девайки, които ще ви обслужват. Минавате, взимате си съответно приборите, там паничките, чиниките и им казвате примерно от кое да ви слагат или от всичко да ви сложат и така нататък. Като се изреди на всичкото богатство, което има по масите, всичко е за вас. Така че таратора има в два варианта леко охладен в хладилника и стайна температура, може би някой не яде. Аз лично не ям студени вещности. Така че... А за количеството се оговорихме? Да. Може да правите обиколки, докато се свършите. Сега, точно преди да станем, ви предлагам да изпеем песента Сладко медено. За да ни е меден обяда, нали? Ама не както удава, искаме всички да участват. Просто подкрепете ни, моля ви се. Няма ли тест? На. Сладко медено, сладко медено, сладко медено, сладко медено, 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 сладко медено, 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 сладко медено. От слънцето изпратено, от чайлите донесено, от слънцето изпратено, от пчелите донесено. Сладко медено, сладко медено, сладко медено, сладко медено, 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 сладко медено, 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 сладко медено. Да ви е сладко, да ви е медено.